Работите здраво за добри пари и имате спестявания? Поздравления! Остава да накарате и парите ви да работят за вас. Но как? Депозит? Така губите от отрицателните лихви, банкови такси и инфлацията. Спестяванията ви намаляват. Пари в сейф? Така търпите рисковете и разходите по транспорт и съхранение на кеш, губите от инфлацията. Спестяванията ви отново намаляват. Инвестиция в имот? Всички го правят, сигурно е изгодно, докато не сметнем разходите. Цените на имотите се увеличиха драстично, празните апартаменти също. Засиленото предлагане и демографската криза притискат цените и създават риск от липса на наематели и текущ доход. Междувременно ви трябват пари за семейни нужди, собствен бизнес, за други важни цели. Но всичките ви спестявания са вече заключени в един имот, от който няма как да продадете само една стая. През това време балонът расте и в един момент всички решават да продават. Вие също смятахте да продавате след няколко години, нали? С идея за печалба, както и всички останали. Да поговорим отново за вашите спестявания. Имате нужда от диверсификация на риска и сигурно съхранение на спестяванията ви, достъп до парите ви по всяко време и добра доходност. Може би е време да помислите за професионалната алтернатива за парите ви чрез инвестиционна спестовна сметка. Доходност, която побеждава инфлацията и помага за постигане на житейските ви цели. Добра диверсификация, която ограничава специфичните местни рискове в живота ви. Незабавен достъп до спестяванията ви без периоди на заключване на парите ви. Персонален спестовен план според личните ви финансови възможности и житейски цели. Професионално управление от екипа на най-голямата независима финансова институция за управление на спестявания у нас. Инвестиционната спестовна сметка при Експат се грижи за вашите спестявания. Обърнете се към експертите на Експат за безплатна индивидуална среща относно вашите лични спестявания и инвестиции.